Пате, колко е широко това. Но пък ще го видим утре колко пък е широко. Бас, това го снимам от 50 см. Спрямо 8 единичката яко широко. Тройката горе-долу беше със същия. Четвърката, 8-то сигурно още по. Та е така, да фърте едно око на сията страва. Звяра един път. Айде до магазина за малко, па после другаде. Уя! Спирачки, нови накладки. Оповядай. Успеем да нагласим като хората. Днеска сме с синята страва, е така да изпробваме и кормилото и много е новите джанти, как се вози изобщо с него. Стана Павлово колелце. Изпънати ръце доволно. Още малко може да се видим. Ето като видим на дърветата срещу слънцето, светлосенките. Как е положението, а после ще сменя модулите. Това в момента е, ще видите на екрана, 4К, 30 кадра в секунда. Само трябва да проверя дали беше HDR или обикновеното. Тук блоковете осветени. И самото слънце как грее в момента. После ще видим в полето и в гората. Ето тук в светлосенките да видим как е положението. А? Можеш и гласово, ама аз си го цъкам с пръста. Може и гласово. Ама хаби батерията така. Ага. О, яде, да. Яде, затова е тук в сянката, отпред е слънце, после ще го видим. А горе, на едно от спусканията или на широките поляни, ще пусна и C log ли, D log ли, това, което е RAW видео, за да мога после да видя как е обработката във видеопрограмата. Сега GoPro-то е голо, така че вятър, шум, така нататък всичко ще влиза. Предполагам, но пък да видим с всичките му подобрения колко е напреднала 12-ката спрямо другите. Хареса момента слънце, дебела сенкя по нашенски и после пак слънце. В 4K 30 FPS. Ето като грее слънцето вече. Дай му. Те са вързани вътре от двора. Батилото. Много леко, приятно време, вероятно градуси са колко? 4-15. Там некъде. Между 13 и 15 градуса в момента. Което е... Аз обичам около 20, но и 15 ми е добре. Общо взето. Между 15 и 20 ми е най-готината температура за каране колело. Така че тук днес ще ни е приятно. Пък ще видим
гледки и се накефиме на... Точно е това? Отзаде касетата. Добър ден. Не, те бързо. Като сложиш на текст и върти, няма проблем. Още малко ще ги изям, този сезон ще изкарам. Касетата е 100 лева. Ама не е мало откъде е такова. Не го знам. Ще видим как ще направим. Абе има някакви такива, къде точно подпират. Ама ще ги измислим. Я да видим как е. Я да видим това да го преджапаме. Сянка. И да видим как минава на Слънчево. Ето тук отгоре вече се отварят гледките към величествената Рила. Едно облаче няма. Красота! Виждат се пистите горе, всички върхове. Часа е 11. Топличко. Днеска нагоре го дават до 10 градуса. Приятно, хладно, идеално за преходи. Сега е едно време около езерата, 7-те и Урдините е може би магично. Жълто, скалисто, много интересно. Както и на пролет, но на пролет е доста влажно. Там може би юли месец е доста влажно и ако не вали, всичко пък е зелено. Това са двата най-готини периода за ходене на Урдините езера, според мен. Много здрави да са ви краката, че си е 20 км нагоре и надолу с бая голяма денивелация. За обикновени хора денивелация, съм такива като мене. Защото като гледам примерно клифовете на Адаша Иво Андреев или пък на как беше онзи пичага, дет беше във Френския регион, за тех са закуска вече. Ядат ги тия денивелации като топъл хляб. И така. Една жега вече. Почти на края на равното сме и натам нататък. Това е част от Радо Екциар 3, ако някой е гледал видеото. Това е част тук от Самоков полето към изкачването на хижа Шумнаца. Ние няма ходим към Шумнаца, а ще завим наляво от Бяла поляна и ще се спускаме надолу към Ридо. Тук е първото леко спускане. Малко ще дрънчи касетата, но това е положението. Сега 5 км бер. Да заснемем и част от бира е тук в дебелите сенки. Как е кадрото и стабилизацията най-вече. Това е важното. Мисля, че съм дал максимум 1600 ISO, което ще даде на стабилизацията малко по-добре да се чувства, тъй като
няма да е скоростта на затвора особено малка, защото ако сложиме примерно 800 ISO на ръчните настройки, то скоростта ще падне и там стабилизацията по-трудно се случва. Но това е всичко за сметка на качеството на изображението. Така че после ще го видим как е. А ние тук след малко ще отклоним до една чешма и ще сменя мода за нагоре. Да видим как ще е. Не съм още сменил мода, защото забравих, не за нещо друго. Не тук в тъмното е интересно. С Марто пред мен, движики се. Как е кадрото? Се изправяш, седна. Симулираме малко движение. Е, там до светлото. Тия секунди ще ги използваме за... Дебеля се умори. Хубаво, че му остават още 2 км тук баира и после ще си почива на не лошо спускане. Ай, тук вече сме на шарената сенка. И така. Аз предлагам да се качваме на шипка и да продължим оттам. Това е идейно за до година. Лека по лека, от шипка. Оно е път, че ни остават там. Какво имаше? Асфалт. Не е страшно, аз се стишнал и през гората. Аз през гората го набръсна на после. Има асфалт, аз съм го видял, че има асфалт. А може и на Бузлуджа вечерта да ни закарат и от Сабала да си тръгнем. Нещо такова. Да си преспиме катерата, да си закусиме и газ. Още 4-5 дена и... сме отдели, бе. Не е толкова страшно. И така за плановете за продължаване на Комемине за следващата година. Ние почти приключваме с основното катерене за деня. Я да видим как е с вятъра тук. И викаш ли стата? Уж се подобря. се подобриха. Явно. Значи тия... колко още имаш? 1-2% и ще ти ръгна пауърбанката. Ей тук от слънцето да влезем в сянката. И как е положението. Оп! Колко голема е разликата в качеството на изображението. На побит камък малко да се отбиеме. Тук да му покажа на Марто къде е събора. Е там долу в гората. Е, сега ще влезем в гората, само че с другия режим. Ето ни на Hyper-View HDR, за да влизаме в гората и да видим как този HDR нещата ги дава по-хубаво. Да, със сигурност HDR-а доста добре работи, тъй като и дори очите ми, гледайки екрана и гледайки тук, е доста по-тъмно, отколкото на самата камера. А спускането ще го направя на такъв широк режим. Ето там вижте колко малко се вижда. Аз съм на някакви 40-50 метра от това. Ето тук масичките. И надолу ще пусна спускането на Hyper-View на този режим. Това е 4K, пак 30 FPS, само че HDR с по-широкото. Аз мисля, че всичките модове са HDR, които съм ги пуснал. Ето ви гората как изглежда. От тук има уловата част. Сега сме на 4K, 30 FPS. Hyper-View. На Super-View ще пробваме надолу глава.
Съжалявам за дрънкането на касетата, ако се чува. Ама това е положението. Ще смениме след някой друг месец. Да поизтъркам още малко. Че си 100 кинта, си 100 кинта. Не са малко пари. Айде пак в гората. Ето някакви нови пътища пробах и натам, ама там има качване, па тогава спускане. Опа, да избегне. О, тук си е поваляло, значи ще видим малко кал. Колко да не е безич. Тук в тъмните гори Телилейски. Има дупки с локви. Ай тук. Дараме една пауза и после пак. Тук е отleво през гората. Че там са май много големи андъци. О, кръсто! Айде, дрънкаме! Корендаци! Ай така да не дрънка, ще качиме на по-голяма скорост нагоре. Не сте коли, бе, мен. В стария път е минал някъде така отдесно. Колко са се издървили тези коренчета. Става малко по-технично. Скърца ми колчето и седалката. Още малко равно, после пак надолу. Наляво тука! Наляво!
Те трейл гуми. Как си ми се подхлъзнуват такива, като ги натискам за спускане. Тук се изродил, ще опитвам да минем вдясно. Леко и мата. Както казваме, най-внимателният МТБ ютубър на нашата скромна сцена. Спускането в шарени сенки на HyperView HDR 4K GoPro 12. Ето сме правили и аз и Павката, много красиви падания. Сега изчакаме Марто. Цак, цак. Като pump track е станал. Pump it up. You better pump it up. Още имаме към малко от спускането. И пак е една полянка с завъртене, за да стигнем до следващото спускане. Ето като ролбак към един стар клип, който бяхме доста хора и правих байкчек на колелетата. Тук ще повъртиме малко вдясно и се включим по-надолу. Докато мистер Марто си говори по телефона, аз така на предното екранче да видя широчината на това нещо. Това е цялата дължина на ръката ми, враче. Толкова широко, че чак ми фаща ръкавицата. Това HyperView. Ще е интересно. Това е на два пръста от носа ми. Имаш ли 250 на да платиш? Хипци! Вие колкава дупка. От тази страна е страшно. Не знам с джипо да влезне тук как че му е. Трябва някой ден да пробваме пътеката от Марица надолу. За Марица, там от Шумнатица. Има един път, то не е пътека. Като за бобслея. Трябва да караме в средата на излезне някоя дупка от тревата. Се чуем на къде я фана. Дори страшни коловози. Вляво и дясно. Така че в средата е... Ето вече излизаме на основния път, където се излиза надолу. Чекай да не... от тука. Че отдолу е пребано. Че отдолу е пребано. И е кал и сигурно е дупки. Имам ли бъди ход? А това е то от другия път, къде малко по-надолу се фаща, ама има повече катерене. Като го фанеш от тука, имаш по-малко бая. Иначе, он е основния път за насам. Едно от ярките местенца. Кратко спускане, но интензивно, така да се каже. Огрята от слънцето. Тук трябва да видите пълния потенциал на тази камера. Общо взето. Мъквам, свалям седалката и давам газ.
Ето там вече се вижда в далечината и Дабова глава. Да, ето ще изпусна завоя. Малко да понамалиме. Highway or bad way. Та-та-та. Тук е вятър. Със сигурност звукът е ужасен, тъй като нямам отгоре да направя един кръв. Сега ще чакам Марта. Малко берче и после пак се включваме пъти към Дабова глава. И на най-широкия мод не мога да не спра тук да ви покажа, доколкото се вижда цялата лакатишка рила и нашия тук дял на рила. Малойски, Рилско, там на Седемте Рилски, Лопушки, Белискър, Кръста, Неземна е нашия регион. Тук още малко правим едно дребно спускане. Един бър. Богаташка сигурно няма да работи. Не го разсипаха Марта да говори по телефона. След така още мъничко ще ви покажа и в тази посока и Витоша вече се вижда и горе на Черни връх топката. Нашето състезание, първото, минаваше от тук и сега ще се движим пак по него. Извинявай тук на дясна. Един изчезващ път. Само да изчакам Марта. Едно малко спускане. Чекай да си отворим шока за това спускане. Ох, мама ти. Там в далечината и Дабова глава. Още сме на Hyperview. Така да видите, ето и там цялата величествена Витоша вляво. Тук гледките са уникални. Надявам се това някой ден да стане официален колездачен маршрут. Маркиран, за да може хората да идват да си оставят долу колата в Самоков, си направят тук няколко часово каране, си изкефат на гледките и да се преверят пак долу. Направим едно отклонение, спускане към ролбана. Скали. После се качим на Дабова глава, не минаваме през състезанието. Просто тук не съм минал толкова отдавна, исках да видя как е пътя. Изровил се, ама прилично за коло е време. Ох, коло ще дъска. Ето мамо да не. О, приятно.
Имам си, бе. Бе, ще ева майката, бе. Бе. Изчезвай, ще ева помяра. Псуваме ги кучетата, защото така са свикнали. Общо взето от овчарите. Малко по-лошо. Той там, че са големи кученца и може да стане мелето. Нямам никакви оръжия да се защитавам в мене, като не е оферта. Ето е байк, такъв до година мислим да си купим. Човек, аз тази година още си въртим. Да ти кажем. Айде мъката нагоре да започва сега. Лека и спокойно. Малко гледка. Преди втората кота на Дала глава, бутам 100 метра и се отправям към третата. Ето и втората кота. Сега ще кача. И после третата кота баши дава глава. Винаги ми е било интересно на тия камери как изобщо не се вижда, че това пред тебе. Значи тук е равно. Това е равно. Направете сметка равното, как е това бе. Видим Марто дали ще успее да го качи догоре направи крака. Аз съм го правил един път с хартел, когато бех 115 кг. Сега съм 126-7. С мекица не мога. Аз ще си го избутам. 5,3К, 8 по 7. Дала глава. Това видео може да си го обърнем така или така. Гледката е един път. Винаги е била страхотна. Това е на SuperView 4K 60 FPS. SuperView на този мод. Ще пускаме на там. Ето ги байковете. Време е за спускане. Марта да го пущим малко по-напред. Само да приберем. И това е 4K SuperView. Чакай да го изчакам още малко. Още мъничко само ще го изчакаме. Аз малко мислим да го пуснем по-малумната. Първата кота спусната. Ето към малко втората.
Мега гледката от втората кота. О, тук се преба. Вече предната забравих да я снимам пътека. Сега ето тази. Тук ме видя. Абонирай се за канала ми.